за да приемаме нещо за реално, ние трябва дълбоко да вярваме, да имаме убеждение и да вярваме, че то е реално. Тези дълбоки убеждения и вярвания формират и образуват така наречените програми. Тези програми стоят тихичко, задкулисно в нашето подсъзнание и управляват така наречената ни реалност. Едни програми и обслужват и работят за нас, други не. Но за да промениме себе си, да променяме нещата, които не работят за нас, ние трябва да осъзнаваме тези програми. Тоест, ние трябва да ги открием, защото не можеш да работиш с програма, ако не можеш да я видиш, да я разбереш и да я проумееш. А това разбиране, проумяване на една програма, която работи в нас, е чрез позицията или отскачането на това състояние, което е нашата божествена есенция. Момента на там, където наблюдаваме, там, където осъзнаваме какво се случва, там, където е свидетеля. Свидетеля на всичко случващо се. Затова са толкова важни различните медитативни практики, подходи, в които да можем да отиваме в това състояние и да можем да разпознаваме програмите, които ни, по принцип, тези, които ни обслужват са окей, но тези, които не ни служат. Не можем да работим с програма, ако не можем да я осъзнаем преди това. А това може да се случи, когато отидем там, където е зад мисълта и зад ума. Там, където наблюдаваме дори ума, преди да се е създала която и да е мисъл. Назад стъпките. Тогава става разпознаването и тогава може да се работи, да се освободи една програма и да се приеме такава нова, която ни обслужва. Да, така е, програмирани сме. Колкото по-рано го осъзнаваме и виждаме, толкова по-качествена и добра дълбока работа можем да свършим. Затова се чувстваме много понякога ограничени, толкова ни е трудно в това време, сега особено време, защото седиме в образа и се опитваме да бъдем, да имаме нужда да бъдем това, което не сме. И де-факто ние живеем в две реалности. Реалността на божественото аз съм, на наблюдателя, на свидетеля, на този, който управлява човека с гонзолата и играта. И тогава, когато играем и сме образите, актьорите в играта. Поддържаме и едната и другата реалност. Това е изключително трудно и в един момент една от реалностите трябва да пусне. Тази реалност, която всъщност е илюзорната реалност. Тази, за която сме повярвали, че е реална.